Коста, аз съм Diamond BG и сега ще играем Minecraft Skywars в Pika Network. В Pika Network. В Коста това бе. Пана като предния път. Тук сме 8000 човека. Много са. Къде ще взема той? Не. Добре. Skywars. Колко е защита? Какви е защита? О, стрели. Аз се облика сега много смотано. Облича. Биби. Коздана навънка, бе. По телевизор как да го справя? Тук е още едно ли? Аз имам стак. Я дай запалка да запаля някой. Да му запаля на някой. Пишете коментари, ако има нещо случайно. Хареса. Пишете си там. Барам. Няма си изкавявам перлите за едни глупости. Ама пък винаги тръгвам без меч. Ой! Ой! Кой има? Има пътетка, бе. Той не го е видял то. Не го е видял. Това не го е видял. То с мен ще ма цели. Той ме уби! Каден си. Много си каден. Отивам. Чакай. Чакайте. Влизам! Той някакво ново. 10. Ние сме 28, бе. Айде, прави се, бе, поглед. Падай. Чакай, къде сте? Къде? Ето, докато паднах, няма да си не представя ето. Мале, да ви казвам какво стана. Мале. Аре, бе. Бе. Нали още преди почвахте на секундата? Чайте. Бе. Казах бе. Почваме едно. Аре, Кой е? Остана. Какво пише на лъка? Може. Да, може. Може. Се облика. Може. Едно. Мали. Имаше нещо.
пак имам. Катка, бутузки. Може пак. Идей. Сега, ако някой ме удари, ще му вижда той. Знае какво ще му стане. Падна направо се хвърля. О! Колко сняг има, бе? Аз направих 50 стак. Ой. Има цели този. Аха. Ой. Благодаря. Таман си има лък. Или бе? Има, знаеш колко с какво имам, съм пълен. Ой. Thank you. Дай. Що ни падна, бе? Thank you. Искаш ли аз да стрелна? Аре, падни, бе. Ой. Аре, падна. Падай, бе. Ой. Аре, по-бързо. Да. Кой му стреля друг, бе? Колко станах? Ние сме пълно, бе. Вали! Това беше от мене и чао! Чао.